Неуместен артефакт е термин, прилаган за десетки открити на различни места по света праисторически обекти, чието технологично ниво е в пълно противоречие с определената им въз основа на физически, химически и геологически данни възраст. Често неуместните артефакти са обезсърчаващи за конвенционалните учени, но носещи радост на авантюристичните изследователи и любителите на алтернативните научни теории. През 1998 година електроинженерът Джон Уилямс открил нещо, което приличало на електрически конектор, стърчащ от земята. Той разкопал мястото и открил странен елемент, който бил вграден в малка скала. Според Уилямс, необикновеният камък бил изровен по време на екскурзия в провинциален район в Северна Америка, далеч от човешки селища, индустриални комплекси, летища, фабрики и електронни заводи. Макар че може да навреди на правдоподобността на неговото откритие, Уилямс отказва да даде точното място на откритието от страх да не би други мистериозни реликви да бъдат плячкосани оттам. Необикновената находка, позната като енигмалит, комбинация от думите енигма и монолит или петрадокс, представлява на пръв поглед електронен компонент, вграден в естествено формиран солиден гранитен камък, съставен от кварц и фелдшпат, включващ много малко количество слюда. Поради тайнствеността, обгръщаща находката, нейната цена от 500 000 щатски долара и обгръщащата извънземна теория, много хора от научната общественост са категоризирали енигмалита като измама, изфабрикувана само за да донесе известност и богатство на своя собственик. Все пак Уилямс обяснява, че неговият необичаен камък е на разположение на всеки изследовател за анализ, но въпреки открито отправената покана, за сега учените се отнасят резервирано към изследването на камъка. Според Уилямс, който е провел консултация с инженер и геолог при изследването на експоната, вграденият в гранита електронен компонент не показва следи от залепване или запояване под каквато и да е форма. Ясно е, че обектът вече е съществувал по времето, когато скалата се е оформила. След като камъкът бил открит, геоложки анализ показал, че той е на възраст от около 100 000 години. Технически невъзможно според конвенционалното разбиране на човешкото технологично развитие. Елементът, който е вграден в камъка, е сравняван от някои изследователи с електронен XLR конектор или подобен на него компонент. Той е слабо привличан от магнит и отчитането на омометъра разкрива, че той притежава съпротивление, доближаващо се до това на отворена верига. Необикновеният елемент се намира в матрица, чийто произход е все още неизвестен. Парчето с диаметър 0,3 инча не изглежда да е изработено от дърво, пластмаса, каучук или друг разпознаваем материал. Уилямс за сега забранява счупването на образеца, но той е позволил да се направи изследване с мощни рентгенови лъчи, които разкрили, че свързващата матрица продължава навътре в камъка под формата на някаква непрозрачна структура. Докато за скептиците това е фалшификация, Уилямс е убеден, че е изкопал истинска реликва, направена от древни хора, или че това е извънземна технология, като има силното желание учените да удостоверят това. Но Уилямс постави условия да присъства по време на анализа, камъкът да остане невредим и той да не трябва да плаща за проведеното изследване. Някои вярват, че учените се дистанцират от този образец, защото са уплашени от това, което могат да открият. Макар че научният анализ може да потвърди, че това е изфабрикувана измислица, той също така може да промени радикално разбирането ни за човешката история.